Алчо, Ташко, къде отиваш те рано? Абе, брат ми, ще се кача до втория етаж, комшиката му вика да ударим с нея по една студена, прясна биричка. Изгоря комшике! Комшиката от втория етаж, тя ми вика: комшо, ела ме изаш. Ей, сега се качвам, миличка, нагласи ми една биричка. Ами сега няма накъде и който да е ще го понесе. Ами сега няма накъде и който да е ще го понесе. Знаеш ли какво ми е на душа? Да ми купиш запад на кола. Ами сега няма накъде и който да е ще го понесе. Ами сега няма накъде и който да е ще го понесе. Шебе, бай, малине!